следващите минути ще ви разкажем за добрият пример. Българското куче Хера се превърна в герой, след като откри живи хора по руините в Турция. Водачът на кучето е Благой Максимов от планинската спасителна служба Разло. Как премина издирването на терен и как се справи Хера, ще ни каже сега господин Максимов, който включваме онлайн. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Кажете ни сега, как преминава едно такова издирване? Вие бяхте в Турция и браво на Хера и на вас. Да, бяхме в Турция, но издирване трябва на не много, което трябва да е фокусирано, концентрирано върху работата, да не се има много странични дразнители, които не трябва да я повлияват психически и да се свърши работата за това, което сме обучавали. Господин Максимов, разкажете ни за точно за този момент, в който Хера намери жива една жена по руините. Това беше един късен следобед. Я бяхме пуснали да търси в една срутена заграда и се стъмваше. Ние си тръгнахме, кучето индикира мястото, където улбайваше, че има живи хора. И тръгнахме си, на следващия ден се върнахме пак там и един човек ме познал от жителите и ми каза, че където е дал кучето сигнал през нощта, са извадили живи хора. Иначе ние това може да не го и разберем. А какъв сигнал дава кучето, да обясним на зрителите? Започва да лая или връща се при собственика, започва да го дърпа, примерно, и да му каже, ела да ти покажа нещо, където съм открил? Той издава сигнал, почва да лая, да ни сигнализира, че там има човек. И ние казваме на хората, обозначаваме място с спрей и им казваме къде да разрушават панелите. От колко години сте отбор с Хера и тя каква порода куче? Хера е белгийска овчарка и сме заедно 3 години и 7 месеца. Господин Максимов, до каква степен на породата в обучението на тези кучета спасители е от значение? Породата, всички породи, не мога да кажа коя конкретна порода е най-добра. Повече трябва все пак се подбира кучето да има работни качества и работна линия назад в потеклото. Но в основата на всичко това е подготовката и процеса на обучение на самото куче. Казвате, този процес на обучение, през колко време трябва кучето да преминава през такива обучения? И това е един процес, който постоянно трябва да поддържаш кучето да е в добра оперативна форма, за да разчиташ на него по всяко време в годината. Не мога да кажа, сега ще тренираме 2 месеца и го оставяме да почива 2 месеца. Това е непрекъснат процес, защото ние не знаем какво може да ни очаква в бъдеще. Да кажем, че Хера е най-високия клас С на куче, което се използва при такива операции, и да ни кажете нещо много важно. Тя при вас ли живее? Вие постоянно ли сте с нея? Да, аз живея в къща, тя е на двора и постоянно сме заедно. Всеки ден сме заедно, правим си разходки, обучаваме се по един път в седмица да си посимаме тренировка. Като цяло един работен процес, една програма, която се опитаме да я следваме. Господин Максимов, също така да ни кажете, Хера участвала ли в други такива спасителни операции до сега? Хера е участвала на изгубени хора в планината, на Да. Добре, тъй като връзката се развали, благодарим ви за това включване в нашия ефир. Разбрахме, че Хера е кучето герой наистина, която е помогнала за намирането на няколко души в потруйните в Турция. Да, да кажем, че знаете, уважаеми зрители, 5 кучета заминаха за Турция веднага след като стана тежкото земетресение. Благодарение на тях много хора бяха извадени. Там продължават обаче проблемите. Знаете, имаше и вторични трусове и сега продължават.